Здравейте, приятели! Взимам ви с мен да си прекараме малко време заедно, защото мина много време. Първата ни спирка ще бъде едно противопожарно обучение. Отиваме към Трън, към ждрелото на река Ерма. Ще ви покажем част от екипировката, която закупихме с даренията за противопожарна техника, за които споделях към Трънско туристическо дружество. Другата част от екипировката все още не е пристигнала, но ще публикуваме пълни отчети съвсем скоро за това как сме утилизирали средствата, които събрахме от дарителската кампания. Така че сега отивам към ждрелото на река Ерма и ще прекарате малко време с мен. Друго нещо, което ще правим днес, е туршия на село. Така че очаква ви, надявам се, един симпатичен влог. Значи това са едните маски, те са без филтър, но имат приспособление и за слагане на филтър. Другите са си тези нормалните противогази. Да, това закачаш на каска. Да, и може да, тук се регулира реално, колко да е опънато, да. Работата кипи. Любо се раздава на лаптопа. Я разкажи, Любо, какво правиш сега? Подготвям логото, което ще ползваме за воден знак за снимките, които са от вчерашното събитие, което с Трънското дружество организирахме. Велоразходка с кръгов маршрут, беше страхотно, дойдоха над 100 човека, всички се изкефиха много. И вечерта повечето останаха, имахме палатков лагер, къмпинг, на който хората останаха, преспаха в Забел и така. Ще има скоро снимки, беше страхотно. Това са младежите от Кюстендил, които ще направят за нас едно обучение. Това е доброволното формирование в град Кюстендил. Може да се представите, момчета. Аз съм Здравко. Здрасти, Здравко. Аз съм Светослав. Здрасти, много се радвам да ви видя тук. И ние се радваме да ви видим. И благодаря, че отделяте от времето и ресурсите си една неделя да посветите на това да ни образовате малко повече за това как да действаме в такива екстремни ситуации. Много ви благодарим. Важното е, че имате желание. Така, че желание, колкото иска човек. Да. Желание много, знания не чак толкова, така че благодарим, че ще помогнете за този аспект. Айде, успех! Защо сме се събрали? Всички знаете за пожара в Ранелук. Като след това се видя, нали, че непрекъснато стават нови и нови пожари. Пожара при кошарите, после имаше пожар над Бредешкото село Брусник, след това имаше в Пенчовци пожар, миналата седмица в Рушници, вчера в Долна Секирна, това всичко е в нашия край, не всичко е в Трънско, всичко е близо. От кампанията, която пуснахме за набиране на средства, събрахме 23 500 лева. Още не сме покачили всичко, затова не сме и пускали отчет. Имаме 3 духалки, всъщност ние имаме 4, едната си бяхме купили преди това, така че тя си е за сметка на дружеството. С парите от даренията 3 духалки, 27 цивили пожарогасители, като ето този там. Взели сме 20 маски и 20 каски. Така че една пожарна кола седи на едно место. В смисъл, вие пожара дори навсекъде. Има най-малко 3-4 фронта. Така че пожарната, колкото да имат желание, колкото да имат абсолютно всичко, не могат да без помощ да се справят. И най-добре е да се справят с помощ от хора, които са близко и могат да реагират бързо. Защото преди да стане голям пожар, всеки пожар е бил малък пожар. Перфектно. Самоделка. Има практическата част. Можем в средата се запалва. Ще нагоре, 100%. А като почне вечерта... Ако е горящо дърво, има обратен ефект. Да, че го разпалиш. И торф има обратен ефект. Те имат различни модули, тази академия. Ето, да си дойдем на думата. Така. Пиши му да пише. Строята е слаба, по-скоро. Пиши му в. Слушам. Да пише в координационната. Стацията на пожара. Да. Значи, теоретичното мина и сега, за съжаление, буквално практическо, без никаква шега. Айде. Ти си сеш, който някъде да се качиш при тях? Не, с моята кола съм си аз.
да видите, телефона ми го имаш да ми се обадиш да ми кажеш какво е положението. Ако трябва да препращам някой други. Веднага в дясно по черния път и ще дойдете от другата страна на пожара. Какво? Има по-малко огнище. Имаше едно основно и имаше едно в дясно, ще вляза в друго дере, което се вижда там. Мисля, ние виждаме само основното пред нас, там другото се вижда съвсем слабо. Трудно да не стане мизерия. Тоест да сме... Да, и тук, в смисъл, тук не сме. Как гори бор, ако не сте виждали? Факла. Това го спряхме успешно. Браво! Горе-долу на тази линия да това. Добре. Много сериозна температура. Тук се ранцеви по-скоро. Сега го пазим, като... Идвам! Чакаме един бор да изгори. За да може да го спреме после при него. Чакаме да изгори бора да го гасим. Много е добро това, наистина водата. Като го дигне стопалката не става само като е нисичко. Ники, давай това към тебе. Това между вас има едно. Мога нещо да направя връзка, да? Аз мога, моите се издържат. Не имахме, да. Моля? Трактора е направил просека вече. Тук в тази част. Захар ли не ям? Бисквити ли не ям? Да видите вие. На хранилка. Халва. Пауър гелче. Електролити. И за да има разкош Нескафе. На които той казал, да се обследва в Трънско, къде... Или отдолу трябва да ходим или отгоре. Маска имаш ли си? Маска! Аз след това ще го тупна леко и идва. Направо... Толкова пребрикна. Остава за нас на тема, но може едната да остане някъде по колите. Вие сте трънски туристи. Така. Да ви разкажа набързо. Бяхме на обучение, което обучение беше от доброволното формирование от Кюстендил. Те дойдоха да обучат доброволците от Трънско туристическо дружество. И след като ни проведоха обучението и си тръгнаха момчетата, ние точно бяхме седнали да обядваме.
и извъннаха и ни казаха: виждаме огромен пожар близо до вас, при Брезник. И аз за част от секундата си помислих, че се шегуват и че ни тестват, нали, как ще реагираме, след като допреди малко сме имали теоретично обучение. Но, за съжаление, въобще не се майтапеха и просто се дигнахме и отидохме на терен. Това се случи, с 2 думи. Беше много разпиляно, просто не обясних добре, затова сега се включвам с това обяснение. И така, за съжаление въобще не беше майтап, не беше никак малък пожара и много се надявам това да е последния пожар в региона. Надявам се да застудее сега, да завали и това да е. Също така ще оставя в описание банковата сметка на доброволното формирование към Кюстендил, защото както Трънското туристическо дружество, така и те се издържат само от дарения и правят наистина чудеса поръчват невероятно качествена екипировка, поръчват всичко необходимо, за да могат да реагират, да се обучават и да действат в такива кризисни ситуации. Така че оставям сметката за даренията. Също така видяхте в частта с гасенето на пожарите част от екипировката, която накупихме с Трънско туристическо дружество, с част от даренията, които направихте за противопожарна техника. Предстои още неща да дойдат, още противогази, още врънцеви. Пожарогасителите бяха страшно ефективни. Така че ще публикуваме пълен отчет с закупената екипировка и с получените средства по набирателната сметка с противопожарни дарения. Така че очаквайте пълна отчетност, ще се качи на страницата на Трънско туристическо дружество и след това съответно ще споделя и в моите социални мрежи в Story линк с пълния отчет. Много благодаря на всички вас, които се включихте в набирането на средства. Благодаря на пожарната, на Държавно горско стопанство Брезник, Държавно горско стопанство Трън, на всички, които участваха на всички доброволци, на всички, които участваха в всичките ужаси покрай тези пожари. Това беше. Продължаваме си с влог. Да. Значи това, което трябва да знаете, е, че нямам никакви скруполи да ходя под джапанки и чорапи в центъра на София. На грам не ми пука. Защото в колата са ми босите обувки, с които искам да бъда. И за да не си обуваме дните и да изчерпвам енергийния ресурс от това да се завържа още 2 пъти връзките на обувките, просто отивам по джапанки. Мега топ! Хайде сега ще ви водя, взела съм си лаптопа, ще ви водя в едно от любимите ми кафенца да поработя и след това ще ви заведа до 1-2 втори употреби. Пожелайте ми наслука! Обувките са боси, разбира се. Панталона е находката втора употреба. Чантичката е от майчето. Български бранд. Нищо не е спонсорирано, ама всичко е измислено. Също така искам да ви покажа топ ребрандинга, защото Мания са ги преименували на Магия и са така доста умело са спестили от ребрандинг. Ама първо малко работа и после за находки. Първите нюанси на есен на София започват да се разгръщат. И това ми е много, много любимо време от годината. Ама много. Ето там е кафенцето. Значи нормалните инфлуенсърки, като са из центъра, търсят някоя гурме. И ето е вашата приятелка, която обикаля централните улички в търсене на телешка карантия. Нещо телешко дропче, телешко езиче. Даже може да си бъдем полезни и да си направим една класация. Може да пишете в коментарите
за най-добрите места в София за телешки език, телешки дроб. Мисията успешна. Чакаме телешкия език с вас. Сладко само, значи се сравни с присъщено да ще задам. Хайде да видим какви находки ще има днес. Не се вижда много хубаво светлината, но е много наситено зелено. Малко странно изглежда, но имайте доверие. Ще ви покажа как ще стане. Това беше втора употреба, ама вече не е. Много тъжно. Пускам се надолу по Пиротска. Има още две втори, които харесвам надолу. Едната е на самата Пиротска, другата е на Димитър Петков. Да видим там как ще бъде. Преди живеех в този квартал и ако не сте яли на тези дюнери на Пиротска, много сте пропуснали. Ще ви покажа. Тук на Димитър Петков преди беше Мания, сега вече Контур. Горе на втория етаж. Имаше някакви находки. Всъщност, мисля, че няма смисъл да ви ги показвам. Така, по-скоро по-добре да ги видите директно в аутфити, което може да го видите в Инстаграм, тъй като когато си спред на някакъв аутфит, го качвам там, така че там може да ги видите нещата. Има безумно скъпи неща по вторите употреби. В смисъл, има някои марки, които окей, нали, да са скъпи, но примерно имаше в един от магазините имаше Полана Теранова, която беше 30 лева. И съм сигурна, че ако вляза в магазина на Теранова и си купя пола там, ще бъде и същата пола там ще бъде по-евтина. Така че не всичко във вторите употреби си заслужава, но като цяло със сигурност е милион пъти по-добре от бързата мода. Сега влизам да се къпя, защото днес, тази вечер, имаме събитие с Future Females, което е общност за жени предприемачи, правят събития. Днес е моето събитие, ще водя лекция на тема личен брандинг, ще включа кадри от самото събитие. И отивам да се изкъпя, да се приведа в вид и да се освежа малко. И потеглям. Монохромен аутфит с боси обувки. Разбира се, винаги и навсякъде. И пак с маичка. Това е моят коронен номер. Айде. Сега се отива на бизнес събитие. Без мощата душата ми млада. Ветрове гонят ме пред. След тотален музикален мишмаш в колата се качваме към залата. Да видим Мила и Мария. Къде са? Кой сега е номер? Тежка организация. Здравейте! Това са маските, които стоят зад Future Females. Наредили сме се по височина. Да. Има подаръци за всички гости. Ето я петето от петеводител с боси обувки. Разбира се, пак съм на лекция на Диана Боса. На първа линия, само с боси обувки. Точно така. За бизнес, пари, професии и други готини работи от този сорт, ще решиха да разраснат комьюнитито значително извън IT сферата и извън Южна Африка. И така, ето ни бранчове даже на Future Females. Нашия проект оперира в над 50 града по целия свят и ние сме тук на единствените първи места по активно. И със нещо много повече от външния. Той е важна част от него, но присъствието е това, което наистина впечатлява и което оставя отпечатък. Най-голямата грешка е в началото, когато тръгнете да създавате съдържание за вас или за бизнеса ви,
да се запишете на 17 курса по видеообработка, 4 курса по графичен дизайн и да си купите всички най-сложни софтуери. Обработката, това, което ще ви спечели аудитория. Това, което стои зад него, замисъла, начина, по който си правите voice-over, текста, който вкарвате. Повярвайте ми, най-впечатляващите кадри, ако нямат хубава разказана история, интригуваща, моя лайфстайл такъв какъвто е. Не напудрен, автентичен, истински. И да знам, че тези хора, като ме видят, ще си кажат, това е нашето момиче, това е нашата, защото наистина се случва това нещо постоянно. И то, приятели, беше истинско удоволствие да участвам в едно от събитията на Future Females. Благодаря ви, прекрасни хора, за тази огромна чест. И ходете боси, не се взимайте много на сериозно и прекарвайте време сред природата. Там е нашият истински дом. Чао и до скоро! Всъщност, ето ви и една идея за здравословно хапване, когато сте в движение, защото това нещо е супер елементарно, всеки може да го направи. Първото условие е в вас или в колата, винаги да си държите лъжица. Аз си държа лъжица от бебешко пюре, мия си я, после си я връщам в колата и така винаги имам лъжица под ръка, защото като съм в движение, влизам в най-близкия супермаркет, взимам си един котич, без значение на каква фирма, взимам си един банан и ето готово засищащо хранене, в което има протеин, въглехидрат и мазнинка. Не, че пак не думкам дюнери, обаче супер лесен избор за правене.